И здравейте, негърчета! Добре дошли в едно ново видео, което ще ми се то бавно развиващия в казармата. Хайде да влизаме. Така, значи, тук виждам някакви хубави рисунки. Както и някакъв надпис тук Тики-ток. Да. Както и един бавно развиващ зад мене. Така. Както и много малко стъкла. Много малко. Само 2000 стъкла. Май забравих 5 нули. Така, тук е много красиво. Много. Вижте каква хубава сцена. Не е изгоряла. Виж, да виждаш другата стая. Какво правят? Така, вижте колко чисто е тук. Направо няма никакво лайнове там. Няма една. Добре, че на уния идиот му е напуснат носът, може да го усети. Две червила. Ще държиш ли на малко телефоната? Да, държа телефона. Гледай сега. Да, много яко. Това не прилича на спол. Не, няма такова нещо. До кога ще го правим това? Докато свършиш тумата ли? На Дифилдалон. Дифилламон. Де да съм? След като направихме малка пауза за кутици, тук това не е щупено от някакъв цигарен тук. Не, това не е от кръв, това е от лютеница. И от кетчуп. Който иска да прави гилове на тази яка мишка, ако някой иска да го вземе и да го купи, така и да го вземе безплатно. Да се обадя на номера 0000000 и да се я купи с 5 лева. Тя не е развалена, чисто здрава се, не работи и е много хубава. Така, сега влизаме в не кинефа. Буквално има кинеф и всички цирата и там. Така, тук е много хубава. Виж колко хубави кабели са взели, да, това се тръби. Това въобще не са лайна. Поне са използвали. Да. Прашка! Бой, да, прашка. Вземи гъла. Ало, първа, ще намерихме прашко. Тоест не е за ту само, не за ту го ползвам. Знам, че всичко разбрахте. Знам, много съм точен. Ти даже опъна ли го? Само мен дейте си. Добре, ще оцеля. Ай, пробай малко не е по-умно. Немоумно. Кей ще стреляш сега нагоре, тавана. Ух, това как ми шимна пръста да го обичам. Колко красива стаечка. Даже мога да легна и да спа тук. Това какво ти бъде, че? Това не е климатик. Тук е буквално една голяма стая, която е много красива, с изключение на теб. И да. Запалка! Дали пари? Виж, това е за ротативка, виж. Виж, че има хора. Такова късно. Бе, работи. Иде горе и гръзника, иде. Брат, виж! Буквално гореше, докато не гледам се скъвиш. Това е много
му не разчасало. Не хвали. И сега, понеже не е раздясал, че подаряме тази грозна прачка. Има някакъв хиден червен отвън. Не знам, а тази стена със сигурност не изгоряла. Поне според мене. Дали са оръжие това? Някакъв бал, за ще направи, да може да се обърнеш. Там не е. Еми, иди да обиждаш са хората. Според мен това има много голям смисъл да е тук. Със сигурност. Там никой не е питал. Кой го каже? Не. Колко по-ясно. Колко здрава основа. Хич не е ядена от някакъв. Хич не е изядена от Гошо, като е та. Хич не е изядена от Гошо. Той се знае кое е. Като гледа видеото, ще се сети. Да, също е малко изяденка. Значи, Гоше, ако гледаш видеото, само да ти кажа, че стига си ял сградите, виж, това си го изял. Гоше, какво направи? Стига си ял сгради. Да. Аз качвам и нагоре. Хора, и до тук ще приключи това видео. Ай, чао.